нещо, като гледате. Аз си BG. И преди малко си направих World на Майнкрафт. В който ще снимам, ще правя поречка. Снимах първия клип, но той се бъгна и ми се изтри. Бях създал долу дърво. Намерих село, което сега ще ви го покажа. Тук кончета, 3 кончета. Това не е хубаво за мене. И ето го и селото, което намерих преди около 20 минути някъде. Ходя да копая. Да, голямото копане, само камък си взех. Направих си кофа с вода. Тук това е книжката. Намерих това нещо в пекарната. Събрах доста дърво. И сега мисля да ходя да копам. Не знам какво да правя. И да. Все. Къде? Къде да почна да копам? Имаше мила малко минички. Е тук някъде. Да, ето. Съм читвал. Отклеям се. Ето нямам даже командите. Съм ги спрял. Съм ги пускал. Въобще. Това ли беше? Голямата пещера. Така. Нагоре нещо интересно. Тук имам кол. Но сега не ми трябва. Също ще взема да мога да си попека. Като намеря айрон, така си го опека. Тук ще има много билд. Ще копаем доста. Ще намираме диаманти, надявам се. И ще бием дракона. Поне така мисля. Никога не съм бил дракона, когато съм оцелял в Майнкрафт. И се надявам сега да го убия. И още като убия дракона, ще спирам да правя клипове на този survival и да, мога да пусна да си го свалите от някъде, да ви дам уруда. Да видим какво ще стане. Ще бъде на сезони, но няма всеки сезон да почвам нов world. Ще си продължавам. Да си оцелявам примерно един сезон. Да, същата. И отивам в някоя друга пещера. Като намерим друга пещера, ще се върна. Скатим отново. Ето още една пещера, която ще експлорнем сега.
Не знам какво да кажа. Надявам се да ме гледате. И да. Благодаря за 7 абоната, които направих май вчера. Да. Благодаря ви, че се абонирахте. Надявам се да ви харесат клиповете, които качвам. И да. Ще първо малко Iron. Пишат ми в Skype. Но няма да ви отговоря. По тези причини. Снимам клип. И добре. Ще приема селото и ще пусна клипа и ще... да. Като приема селото ще пусна клипа. И така, ето ми отново, продължаваме, ето го селото. Ще легна да спа. Ще облечем... Ох, вижте го! Ау! Шибани съм силвач. Мършав. Ооо! Някакви да стане. Така. Също като е за Iron. Ще малко така. Да. Много яко ме стана. Сега ще направя частите от цвета, останалите. И ще взема малко леве. Да, преди това, мисля да светя малко селото. Не се спават се рандури, шибани засилвачи. Стои също света малко. Случайно тъмно. Яко. Си забравих. Ще си направи ферма за прасенца. Парсе! Любов! В пръв поглед, така. Вие се бавка. Йой, да това обогачи това было точно. Така, тук. Сложим малко тук, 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 тук и не знам къде още. Тук ще сложа един, тук е мозъка, ще да е така. Ето така. Добре. Видим дали е готово. Така 12 Iron. Не толкова ще ми трябва. Да. Така. И ето имаме съм вече Iron. Целия. Сега ще си направя меч. Нещо намерих мобове в минута. Но той меч ще прибера за сега. Така. Ще направя на кирка Iron. И имам доста Iron вече. Не така мисля. Четвърти слева съм. Така. И... да. Мисля да приключвам епизода. Да.
чайрана. Ето ми лава, в която ще взема малко обсидиан. И да. Аз сме peaceful. Добре. Така ще го пусна. Сме написали, че ще няма лава. Добре, няма значение. Следващия епизод вече ще имам. Така. И да в този седмик какво предлагам. Само да си намаля. Така, какво предлагаш, бе? Циганин, точка. Животно. О, ризикачето. О, това е някъде съм. О, и това. О, той може. О. Така, този пич ще го изпълня. Само да ти... Ти ли веш? Правя това, обаче. Един торч. И така ще седиш. Красава. Така. Сега ще събрал 20 жито. Може би ще ги събера и ще свършим епизода. Вече не съм така мисля. Още 3. Така, готово. Така, добре. Взех си емералд. Стой така. Ай, мърдаш. Не ме намърдаш, казах. Най-косио. Така, е така ще седиш. И тук ще приключи следващия епизод. Тук ще приключи епизода. Така. Няма че аз съм безкин. И да, това е всичко от мен. Аз си имам BG. Благодаря, че гледахте и чао!